Сладка куча, сладка куча! У петък, 27 септември от 10 часова се отвара реновирана сладка куча, най-веча у Гоголева 11 на Банова бреду, 800 метра квадратник, най-полония цене, стана акция, широк асортимент робе и поклони за све посетиоце! Добро дошли, чекамо вас! Ерако, воли сладко, свратена кратко! Сви слайон таково!